Здравейте, деца! Аз съм бай Иван, както знаете, но третото ми име е... Как беше, че забравих? Динамо беше, бе, како? Верно, бе! Ах, че умна камера си ти! Значи, сега ще ви покажа как мога да си извадя крачето. Чакайте малко. Ой, камера, го прави, бе! Без крак! Сега ще го обърнем наобратно. Да видите какъв динамо съм аз. Хем вървя назад, хем и напред. Какъв съм аз, такъв динамо, бе. Гледайте, напред, назад. Назад, напред. Чкалакачкита. Сега, без крак. Вижте ме, крачето, имам дупка. Каратеч! Чакайте да си сложа обувката. Гони!